Русия отвръща на удара. Москва официално обяви контрасанкции срещу Европейския съюз заради Украина. В списъка от стоки, чието внос се забранява в Русия, влязоха плодове, зеленчуци, месо, риба, мляко и млечни продукти. През миналата година износът на тези стоки от Евросъюза към Русия е бил за 12 милиарда евро. Санкциите влизат в сила от днес и ще продължат една година. Бяха обявени и други ограничения. Забранява се транзитното преминаване на украински самолети над Русия. Възможно е забраната да се разпростре и върху европейски и американски авиолинии. Обявените от Путин рестрикции са в отговор на санкциите, наложени на Русия от Запада за ролята на Москва в украинската криза. Удари върху българския бизнес. След ембаргото на Русия, износители на зеленчуци, плодове, местни и млечни продукти очакват сериозен спад на печалбите и дори фалити на малки фирми. В същото време родните потребители могат да очакват по-ниски цени за същите стоки. Какви ще са ефектите от ембаргото? Сега ще разберем от Георги Георгиев. Добър вечер. Всеки ден от този цех десетки видове местни продукти потеглят към търговската мрежа и се дистрибутират както в страната, така и извън граница. Всъщност месото и местните продукти попадат в забранителния списък за втос към Русия. За щастие страната ни не е сред големите износители на местни продукти именно към Русия, но се очаква бизнесът да усети този удар, тъй като участва в общия европейски пазар. Какви ще бъдат последиците от ембаргото и кои други браншове ще пострадат от забраната на Русия в следващия репортаж? Въпреки резкия ръст на износа ни на млечни продукти към руския пазар през последните години, след кризата в Украина идва първата криза за търговците. Сега ембаргото удря и втора спирачка пред бранша. Вече няма да могат да се търгува. Основно изнасяме сирена и кашкавали. Стокооборота, фактически, който ние реализираме, между 4 и 5 милиона долара. На пръв поглед страната ни няма да загуби много, тъй като стоките от забранителния списък не попадат в първата десятка на експортната ни листа към Русия. На втори прочит обаче истината е друга. Има фирми малки, които са ориентирани и са направени така, че да задоволяват руския пазар със специфични особености на продуктите. За тях това е всичко. Експертите не изключват в забранителния списък да влязат и други продукти. Мерките обаче нямало да издържат дълго, тъй като по-голямата част от вноса към пазарите на Русия идва именно от страните с ембарго. Тук не става въпрос само за някакъв списък от стоки, а за това, че стоките, които се внасят от страните от САЩ, Западна Европа, те нямат лесен аналог като качество и още повече като цена. Възможно е обаче европейските износители да заместят руския пазар с нашия, което е добре за клиентите, но не и за бизнеса. Ако се пренасочи част от износа на Европейския съюз, защото ние сме все пак вътрешен пазар за тях, е възможно поевтиняване на продукцията, но и по-сериозен натиск върху производителите на същата селскостопанска продукция в България. Родните преработватели на мляко се притесняват и от друго. Това може да доведе до фактически сътресения на европейският млечен пазар. Притеснения идват и от това, че дори ембаргото да падне, българските фирми трудно ще се завърнат на големия руски пазар. Експерти не изслушват износът на продукти, които попадат в забранителният списък, да бъде осъществен от страни, с които традиционно имаме добри икономически и търговски отношения и които не попадат под ударите на ембаргото на Русия. Тук обаче проблемът е как ще се докаже произхода на тези продукти. Георги Георгиев, за ефектите от руското контраембарго, както разбрахме, очаква се да има удар върху българския бизнес.